Здравейте, уважаеми зрители! 2017 година може да се окаже превратна за развитието на много процеси в международен план. Да започнем хронологично влизането на Доналд Тръмп в Белия дом, процесите на дезинтеграция в Европейския съюз след Брекзит и референдума за независимост на Каталуния, изборът на Емануел Макрон за президент на Франция, минималната победа на Ангела Меркел на парламентарните избори, която пък стана причина за невъзможността и до момента да няма ново правителство в Германия. Победата над Ислямска държава. Това са може би събитията, които ще влязат в учебниците по история след време, но които ще коментираме тук и сега с моя гост, господин Здравко Попов, президент на Института за публична политика. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре дошли. Наистина, нека да започнем хронологично. На 20 януари тази година стъпи в длъжност 45-ият американски президент Доналд Тръмп, който е, всички казват, че е несистемен играч. От него можеше да се очаква всичко. Влезе с гръмки обещания във властта, някои изпълни, други не чак толкова. Като, например, обаче тези неща, които в последните месеци много се коментират, отказа се от ядреното споразумение с Иран и обяви Йерусалим за столица на Израел. Всичко това разбуди духовете, така че може да направим една равносметка как влизането на Доналд Тръмп в Белия дом оказа влияние върху международните процеси през тази година. Ами, то е много знаменателно това, че годината започва наистина с Доналд Тръмп и завършва с Доналд Тръмп, тъй като признаването на Йерусалим за столица на Израел е отново акция на Доналд Тръмп. Така че тази година може да я обявим като годината на Доналд Тръмп. Това, което, разбира се, много коментатори не предвиждаха, е, че смятаха, че голяма част от тези послания, които Доналд Тръмп отправи по време на предизборната си кампания миналата година, едва ли ще се осъществят по време на неговия реален мандат като президент на Съединените американски щати, но голяма част от тези коментатори бяха всъщност подведени от общата традиция в САЩ, че всеки президент, когато влезе в институциите, той някак си се дисциплинира и се възпитава от тези институции. Обуздават го с една дума. С една дума, да, има някакво своеобразно обуздаване и той си влиза постепенно в познатия образ на държавния глава на една от най-големите и най-силните страни в света. Това обаче не се случи наистина след 20 януари тази година. Ние видяхме, че немалка част от предизборните послания на Доналд Тръмп се превърнаха в управленчески политики. Вие споменахте част от тях и критиката му срещу НАТО и проблема с отказа да се парафира договора за климатичните промени. Известно неглижиране на ролята на международните организации изобщо в неговата политика. Опита му да създаде една нова визия за Съединените американски щати като лидер, който по-скоро предпочита да играе самостоятелно, отколкото да играе в съюз с другите държави на Запада и следователно да споделя лидерството си в съвременния свят, нещо, което ние бяхме свикнали да бъде една от практиките на предните президенти на САЩ. САЩ споделяха лидерството. И затова можехме да говорим наистина в единствено число за евроатлантическа общност, за Запада в единствено число, за западната цивилизация. Тоест, това нещо днес е малко трудно да се употреби така, защото ние виждаме, че съществува доста напрежение, дори някъде и конфликти между западноевропейските партньори и Съединените американски щати. Да, щати, да припомним позицията на Европейския съюз с това споразумение с ядрената програма на Иран. Всички страни от Европейския съюз казаха, то действа, въобще не е правилно вие да го отричате. Нали? Точно така. Да не говорим също за трансатлантическото търговско споразумение, което беше почти на прага вече да се валидизира от страните членки на Европейския съюз, независимо от някои съображения, критики и протести срещу него, но общо взето вече имаше готовност то да се валидизира по същия начин, както беше валидизирано малко преди това Тихоокеанското търговско споразумение. Виждате, че това е една различна политика на Съединените американски щати. Аз по-скоро бих го определил това като опита на САЩ да възстанови един класически модел на нов световен ред, който по-скоро минава през идеята за силните, великите, големите държави, отколкото през международни организации и съюзи,
от тези, които ние така свикнахме да гледаме като наистина водачите на съвременния свят. Това може би е наистина новото в 2017 година. Ето виждате, дори съвсем буквално преди часове Доналд Тръмп осъществи още една своеобразна легализация на тази платформа, когато обяви в своята национална доктрина за сигурност, че всъщност истинските съперници на САЩ са Китай и Русия. Тоест, чрез един такъв акт всъщност се получава точно тази легализация. Кои сме ние, които ще определиме голямата игра в света? Кои сме ние, които ние ще дефинираме идеята за световен ред? И той ги назовава, така да добре, се каже, това като не е ли независимо, някак... че ги бива за съперници. Да, нали? Това не е ли някакво връщане към епохата на студената война, когато ние бяхме тук, а срещу нас имаше противници и посредата е фронтовата линия? Мислех си много преди да дойда в студиото, дали не трябва да кажем, че имаме един опит за възстановяване на практиките от времето на студената война. Дали не можем да говорим отново за възстановяване на някакви паритети, характеризиращи времето на студената война, така наречените баланси, така наречените зони на влияние, разпределението на зони на влияние между големите държави, великите държави. И сякаш по-скоро съм склонен да кажа да, че такава тенденция някак си става все по-видима и все по-дефинираща близкото бъдеще на света, отколкото да кажа, че ние сме пред прага на някаква неизвестност, която тепърва ще я дефинираме. По-скоро е един ретроопит да се възстанови един класически световен ред. От друга страна обаче, като казахте някаква неизвестност, тя тежи отгоре над целия Европейския съюз. На къде вървим ние и на къде искаме да отидем? Тези въпроси останаха без отговор, след като една от големите страни в общността Великобритания каза твърде категорично, че ще излезе. И от друга страна, преди може би месец и половина, когато една от големите провинции в Испания, Каталуния, обяви независимост. Да, вярно, че този процес бе стопиран, но така или иначе това желание за независимост съществува там от десетилетия. Векове. Тези, да, от векове, да. Но имам предвид в съвременния свят. Да. Тези процеси на дезинтеграция от една страна и от друга страна на преобразование, на трансформиране на Европейския съюз, като че ли оставиха основния отпечатък за 2017 година на континента? Да, можем да кажем, че 2017 година потвърди едно зародило се противоречие вътре в Европа и все повече и повече определящо характера на Европа и Европейския съюз в частност. И това е наистина противоречието и конфликта вече, можем да кажем, между европеизма и национализмите. Това не беше толкова забележимо преди 10 години, да кажем, но с течение на времето, колкото повече европейският проект придобиваше някаква плътност, някаква съдържателност, благодарение на опита да прехвърля, да трансферира суверенитет от националните държави към наднационалните институции. Този процес, паралелно с, така да го наречеме, уплътняването на проекта Европейски съюз, все повече и повече се разродваше Европа, именно от гледна точка на опита да се възстанови идеята за Европа на нациите, Европа на националните държави. Този особен принцип, който от 300 години удържа европейския ред, а благодарение и на колонизацията, която европейските държави са осъществили през 17, 18, 19 век и с този акт са осъществили акт на европеизация на света, са принесли този ред като световен ред, а именно реда се определя през идеята за териториални идентичности, национални идентичности или това, което ние наричаме национални държави. Това имаше един период, когато беше заглъхнал този ред. Дори се предполагаше, че той е преодолим този ред, благодарение на една нова идентичност, наречена Нова Европа или Европейски съюз, или гражданите разбиращи себе си като европейци първо, а след това като някакви други регионални определености. Това обаче не се получи, дори бихме казали, че зацикли много, много сериозно и стласка дори класическото разделение на ляво и дясно в Европа и то спря да определя до голяма степен политическия ред в Европа,
начинът по който Европа да се развива през различните програми на левите и десните, а все повече и повече се някак си се изправи пред именно този наистина фундаментален въпрос между национализма и европеизма. Добре, да кажем за тази победа във Франция, която беше очаквана, желана, но не беше сигурна. Емануел Макрон, който стана президент над Марин Лю Пен, крайната десница. От друга страна, обаче, наблюдателите предричаха по-лесна победа в Германия на парламентарните избори на канцлера Ангела Меркел, но това не се случи. Защо във Франция успяха проевропейските сили и гражданите, които търсят европейската перспектива, докато в Германия водещата в икономическо отношение държава, най-стабилната, не успява до сега да състави правителство и тези традиционни системни партии получиха малък резултат на парламентарните избори? Значи, ние трябва да кажем, че независимо от различните резултати във Франция и Германия, това противоречие национална идентичност срещу европейска идентичност и във всички страни на Европа играеше. Спомните си Холандия, Холандия която също, беше, да, така е. Да припомним Австрия, Австрия днес, да. Където там имаме дори известна победа на крайната десница, независимо, че тя е малък коалиционен партньор на Народната партия на Австрия, но все пак това е, тя влиза в правителството и ще участва при това. Ако си спомните, преди няколко дена те взеха всички силови министерства в Австрия да ги управляват. Партията на свободата, нали? Външното министерство, вътрешното министерство, Министерството на отбраната, а и допълнително Министерство на информацията и технологиите. Това е доста голямо предизвикателство не само пред Австрия, но това е пред цяла Европа, нали? Сега, ние във Франция, разбира се, имаме една победа на европеиста Макрон, но забележете, тази победа на европеиста Макрон не беше срещу някои от традиционните системни партии. Тя беше победа срещу един много силен френски национализъм, изразена чрез Народния фронт на Лю Пен. Така че, виждате, там противоречието беше изключително ярко, нали, между европеизъм и национализъм. Това доказва и вашата теза, че вече дясното и лявото в Европа са пренебрегнати и останали въгъла. Те са маргинализирани, да. Те играят някаква роля, но все по-малко и все по-малко значима роля. В много голяма степен ние виждаме хора от класическото дясно и класическото ляво да се обединяват в името на европеизма или в името на национализма. Т.е. европеизм и национализъм ги смуква, независимо от различията, които те имат в класическите идеологически параметри. Нали? Ще успеете ли дясното и лявото да се обединят с Германия? Това е проблем. Ето това пък е проблема в Германия, че там по-голямата част от партиите са проевропейски. Всъщност можем да кажем всички системни партии са проевропейски. От друга страна обаче се оказва, че има непреодолими противоречия вътре в европеизма относно как да се управлява Германия, което означава как да се управлява Европа. Ние все пак не можем да отречеме наистина, че Германия е основното ядро на Европейския съюз, основният двигател и основният, така да се каже, архитект на европейското бъдеще, независимо от, нали, и претенциите на младия Макрон. Но все пак 13% в полза на алтернатива за Германия никак малък процент не са, нали, в една традиционна европейска страна. Нали? Като сложиме сложните пропорции на същото това противоречие в Полша, в Чехия, в Италия, в Испания, на други места, ще видим, че наистина Европа кънти в момента от едно раздиращо я историческо, тежко, фундаментално противопоставяне, което е много трудно да, така да се каже, да предположиме какво ще произведе това противоречие. Дали това противоречие ще бъде продуктивно противоречие, ще произведе някакъв нов продукт, нова визия за Европа, ново установяване на дълготраен мир и сигурност в Европа, или обратно ще ни върне към едни състояние от миналото на тежки конфликти между държавите, нали, не дай Боже, и до някакво много по-сериозно военно решение на тези конфликти. И като последен въпрос на този фон, който вие обрисувахте на нашия континент, България прояви една невиждана до сега активност във външната си политика, поне през последните 30 години. Каква е вашата оценка за това? Ами, аз по-скоро бих казал, че България не взимаше крайни решения, не
заставаше в някакви радикални позиции. Основанията за това са най-различни. Можем да кажем, че това е една пресметливост, това е една разсъдливост, която е полезна за някои от малките държави в Европа и в света. От друга страна, обаче, това може и да се интерпретира и като известна дезориентация, като липса на възможност да прецениме коя от тенденциите е наистина в полза на България и коя не е. Ще дам само един единствен пример. Възможността да се присъединиме към политиката на Вишеградската група по някои политики, каквато е политиката за бежанците, или да останеме с тази обща позиция за квотното разпределение на бежанците. Ето това, да кажем, беше една голяма дилема пред българското управление, защото и в едната, и в другата посока се виждаха някакви положителни възможности за националните интереси на страната ни, но така или иначе не се взе някакво ясно решение в едната или в другата посока и останахме малко да се движиме в течението на общите процеси, които така или иначе доминираха в Европейския съюз по този въпрос. А за амбициите на нашата страна да бъде, ако не лидер, то поне адвокат на страните от Западните Балкани по пътя и към Европейския съюз. Какво мислите вие? Това е един голям шанс, едно голямо предимство, което ние имаме сега с председателството. Ние сме го обявили, разбира се, и за приоритет на българското председателство. Въпросът е дали ще се умеем да изпълним тази, наистина, този исторически шанс. Защото това рядко се случва. Ние можем да говорим, че сме наистина стабилна страна, може би сме най-стабилната страна, ако човек погледне Балканите за последните 20-на години, нали, независимо от нашите вътрешни тук проблеми, които ние си ги знаем добре, но все пак в една по-голяма международна среда, балканската среда, ние стоим доста устойчиво. Вижте Гърция какво става, вижте в Румъния какво става. Да не говорим, нали, за страните от Западни Балкани, които непрекъснато се намират в някаква напрегнато си противоречие. Така че ние имаме някакво естествено място на спокоен партньор на Балканите и в този смисъл своеобразен лидер по спокойствие. Нали? Лидер по, така да се каже, възможността да не клатиме лодката в една или друга посока, защото това би довело наистина до някакви непредвидими обстоятелства и процеси. От друга страна обаче, лидерството предполага голяма отговорност и следователно, ако ние искаме да станем своеобразен защитник на една регионална политика, защото това според мен е важният въпрос. Дали можем да станем лидер на една регионална политика и дори ако питате мен и на една своеобразна регионална група, по подобие на Вишеградската група, която ясно да осъзнае своите регионални интереси, своите наднационални интереси и заедно с това да намери този баланс или тази формула, която да ги направи естествената част на Европа, а не някаква кръпка на Европа, с едно не винаги достойно отношение към нас. Аз ви благодаря за този разговор, за този коментар и за този своеобразен обзор на международната 2017 година. Господин Попов, желая ви успех. Вие сте желан гости през новата 2018 година. Така завършва първата част на темите. Сега следват новините на телевизия Европа.